Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли в седмия епизод на Splasher Machine. Пригответе си. Също ще кажа, пригответе се гащи, ама за, всъщност за точно па за Splasher само гащи няма да го трябва. Завършваме с това сцепено ниво, което аз сметах, че е някакво бос ниво едва ли не. Не знам какво е точно, но продължаваме напред тук с борбата с него. Да видим докъде ще го докараме. Желая ви приятно гледане. За мен е огромно удоволствие между другото, тази игричка супер много ме кефи и умирам за щастие точно при чекпоинта. Така, добре, ще поумираме дога 300 хиляди път само тази вечер. Така че си пригответе. Добре, какво става? Защо падам върху това всеки път и умирам? Нещо става ли? Само не искам. Не искам. Добре, как ги правих в миналия епизод? Сега супер профи някакво. Ма нещо им чувства, че не се движим как да трябва достатъчно бързо. Или аз просто... Аз съм някакъв пръстобъвников. Олеле, помна. Помна, че... Имаше едно, което много умира. О, сега се сетих. Имаше едно, където много умира. Чак, трябва малко време да загреете. 3-4 дни. Не повече. Тук ли беше това са? Да. Но... Но също ще го направя. Бързо през те. През ти телегамфи, но тенкс, айде майка. Уп-оп-оп. Це. Бъдъгъ. Нещата в играта. Само не искам пил да чувам майка. Защото се забавлявам на 700% с Splasher, че... Смятам, че в рамките на следващите 25-30 минути ще успеем да минем това ниво. Би било доста тъжно, ако не го минем. Така че ще се постарая машин. Чакай. Боле, колко близко бягам! Добре, един по един моля. Един по един моля. Ба! Айде не друга. Ман! Изи! Минали път спомням, че ми беше доста по-трудно тук. Само не трябва да казвам много големи думи. Защото те сега ще умрат тук веднага. Какво беше тук? А, добре. Добре. Тук не беше май чак толкова страшно. Стой дълга майган. Така, сега трябва естествено там да отидем. Тук как сме се фанем? За това? Добре. Така, трябва внимателно машини, не трябва да има никакъв ръж. Нали знаете, т.е. както правя по принцип не трябва никога да се прави. Трябва винаги спокойно и внимателно да се обмисли ситуацията и да се действа по най-добрия начин. Защото обикновено когато... Абе аз тук много ли направим? Марк, това е първата буква! Това ниво! Това ниво е брат! Какво става тук? Пристигаме с влак. Майко! Само няма ми бягаш. Чекпоинт тук, ако няма, какво правим? А той някакъв джетпак си крафтна. Знаете ли какво? Аз мисля, че тук нямаме чекпоинт. Смисъл... Какво сте тук е, майка? Не! Оооо, yes, baby! Тук какво правим? Не знам. Фърча с 700 дога. Господин Тир. Не. Какво става едно от Tanks on Fire 2017 ли? О, не. О, yes, baby, чекпоинта. Тук къде съм, майк? Не мога всичко. Не мога да взема всичко. Не мога да откача тотално. Може би недостатъчно. Как се трябва тук? Добре, правим го пак, чакайте, че съм много, верно съм on fire.
направо не е истина. Машина добра, но... Добре, от това трябва... Аха! Аз не съм видял другото златисто бебче. Оп! Чакайте да ви го направим, не се притесняйте. О, само май ще трябва да се притесните. Няма да е този път. Бум, бум, бум. Искам така елегантна музичка да слушам само. А, така. Тук да си подскачам като крава. Бум, бум, бум. Бум, бум, бум. Ей, майко! Пускай ти лазери, брат! Какво се очакваше да направя там? Мале, това да не е последното ниво, бе. Даде ми някакъв achievement. Чакай. Checkpoint, майка! On fire, майка! Фостер! On fire, майка! Тръгвам си, сори. Нямаме време за пари. Капа 1, 2, 3. А тука? Тука? Какво е това? Тя тая играта първа започва. Сега това ще е ска, а не. Ай, не е ска. С И. Ай, голямо. Нека голямото скачане започне сега, майка. То това не може. О. А той един вица иска да ни научи. А ние какво? Вижте какво правим, бе. Е, що го избутаха, бе? Добре, то ще го вземе ли или няма да го вземе, брат? А, тя тая игра, тя тая игра е свинска. Чакай, аз, а тя е от тази страна, също си. Да видим какво става. Но то това си е част от нивото, аз го вземам все едно, нивото е свършило. И трябва 700 лева да направим, майка, сме супер близко до тия 700 лева и нищо не правим. 690 лева. Това не е сериозно нещо. Добре, а как трябва някакво супер... Цепено изстрелване от там ли? Чай, какво точно е? А, мога да на... Тавана? За какво ми е тавана? По-скоро от тук ще се изстрелям и ще се фана... Аха, да. С такова. Добре, измислихме го пана. Изи. По някой бъд... Не трябва повече време, по някой бъд по-малко, просто слаб. Не ми обръщате внимание, миши. Забавлявайте се. Добре, отиваме нагоре. И има 700 лева. На най-сцепеното ниво всички букви. Защото бех всички на място. Супер сват. Продължаваме ли за следващото ниво, машини? Готови ли сте за елегантно разцепване? Защото сега вече имаме скоколино. Не! То, аз не съм сигурен тук ли е правилният път. Но не пречи да пробвам. Цепено, изведнъж се оказа, че може да бъде. Само че аз трябва някъде тук да дойда. Аз не знам защо толкова много се хайпвам. Ще отивам някъде горе.
Чайте да изминам тук, че не мога да подскачам и направя от напрежение. Big Bounce Theory. Чакай. Е, тогава умирам и аз, какво? Само не искам да чувам. Аде бе, как да умра? Искам да се удара. Айде малко скокче, мам. Ама, прекалявам с това стреляне, брат. Отвратителен съм с това стреляне, брат. Само без стреляне, майка. Мам. А ти умират ли от това, да? Само с бутане. Баунси, баунс. Ей, виж, колко малко ни драва. Леко. Елегантно. Много е добра тази игра. Просто нямам думи. Една секунда колебания имаше и умрял. Това беше една секунда на внимание и цял живот баща. Цък. А така. Хвани, искам да фанем вълната, майка. Само чакай да го... Пълни мано. Тук горе явно трябва... Опа! Я да го фанем толкова красавец тук, не? А как се тръгваме от тук? Мале, как се тръгваме от тук? А тази киселина ми е вредна, нали? В смисъл... В смисъл, това му... Да, това му убива. Ама тук, тук изпуснахме с половината игра, изпуснахме. Защото и сега си им чувствам, че умра накрая. Защото им чувствам, че трябваше да има там нагоре. Но няма хода нагоре, защото съм шеф. Умирай, брат. Моле, пълто да му. Че, кончо, майка. Слабистично. Слабистично. Господин Наутенк Серионе. Нещо много се разлигавах машини. Много ми е забавно. Та игра ми е много забавна. Наистина. Просто... Ей, чай не мога. И после сме... Добре. А как се тръгваме от тога? С... О... Ей, мого! Чакай! Не! Та, тук ще ми трябва 4-5 години. За да свикна с всички цветове. Ши. Бум. И кое с кое копче. Трябваше да скок. Сещате ли си? Е такъв, само че не. Бум. Бум. Нещо се... Нещо се разсеях тук. Добре, бе, какво става? А, така. Дай само. Тега. Нещо се разконцентрирах. Не трябва такова, не трябва изобщо да изпускаме вълната, бейби. Не трябва да изпускаме гребена на вълната, бейби. Колко ми върза тука. Тук даже не мога да повярвам колко много ми върза. Добре. Само ще трябва с някаква пълна засилка. И тия хеликоптери трябва да ги... Не, така ма една страна. А, имаме от друга страна. Уу, и то ни е тук, мале. А! No thanks, Майкъл Джордан, нали?
Забрах, че трябва. Абе, не, нещо съм много слаб тук. Чакайте, извинявайте, мишини, извинявайте. Извинявайте. Е, лана става. Ай, не, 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 не там. Добре, ставай на там. Оп, оп, оп. Добре, сега молим пак, а така, евентуално да го направим. Това беше близко до, до тежкото размазване. Само че тук не трябва такова, а не трябва такова. И сега, и сега, и сега не трябва такова вече. Чекпоинт! Леле, колко умрях. Това пред... Добре. О, леле, тук осъзнавате ли какво ще е? То тук ще е нещо страшно сигурно. А, трябва... Добре, добре, добре. Само няма да ме вадиш от тук, брат. Само от тук няма да ме вадиш. Първо избутваме то, после избутваме то. И после избутваме то. Ей, майко. И после го избутваме и то. Не сме изгубили буква. Всичко е 6 точки. А, едно напред, майк! Така. Много ги правя. Само, че тук ще трябва нещо такова. И сега... Ле, как ми върза тука! А тука? Ама не вижте го чекпоинта къде е. Що се връща? Така... Обратно, много... Бери... Бум... Защо мисклик? Защо мисклик? Защото са 2000 неща вече за натискане. И аз съм най-слабия. 2017. Бук, бук, бук. Така. Чакай са. Така. Не. Взехме го това. Сега тук трябва да направим скока по-отблизко, за да не паднем върху той и го избутнем като жала. No thanks, скока 2017 ли вече трябва да ви казвам? Защото аз нещо такова по-досещам. Тук машини не се бориме за пари, определено. Тият 700 лена няма как да ги съберем в тази игра. Защото ми е много странно докато свикна с... това жълтото. Но ще свикнем. 4-5 години и съм готов. Не! Чакай сега тук. Чакай. Не, не, не. Чакай, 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 чакай. Добре, сега. Какво можем да направим? Може си... А, какво може? Естествено. Ще може и така да направим. Абе, аз много ги правя. И са... Тук е чаги. Не. Ей така, майка. Много. Много тенкс пируета ли, бе? Тук пускай, пускай другите пети. Най-слабия. Измиваме гащите и бъцгачваме и до крада. Така. Събистик. Чакай, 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 чакай са. Така, чакай. Ей, майко. Са, тук какво се отваря? Но искам цялото да го напълним. Оу, чакай.
Леле! Тук имах някакво усещане, че умираме като крави. А тука? Какво сме нагоре? Добре, отиваме за букви. Айде за букви. Що ми падат такова бикове на главата, брат? Тия бикове сериозни ли са? Изи. Добър, чакайте за момент, се замислих са. О, сега как ще ни пусне? Добре. Така. Нека оцелим. Моментини. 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 Малко. А, чакай. Еми, малко пари между другото не ми стигнах. Няма смисъл да ги даваме. 611 лева, майка. Да пробваме още какво ли? Аз... Днеска съм... А! Какво е това? Тук какво ми отвори? Няма ли? Къде отиваме тук? Тук сме, може би, на последния етаж машина. Добре. Майко. Колко ще скочим? Чаквах да се върнем направо. Горе. Добре. Ете там, може би, беше последното ниво. Я вижте тук какво елегантно ниво. Токсинг? Абе, всеки път не мога да прочета. Имам всеки случай. Някакво предусещане, че това ниво няма да го изиграем до края, защото не разполагаме с нужното време. А са? Чакай. Така. О! Са? Мале, то кой знае кога ще има чекпоинти изобщо. Как ще се оцеля точно в плока? Плок. Супер, плок. Ама ти е тук някакви бързи ли са ми, брат? Аз съм се родил бързо. Взимам готов с мен изобщо. Не зен да резум, майк. Молтинг тайминга ли? О! Голямата вързия 2017. Изи. Тук имаме някакъв големия пръц. А това мога ли го избутаме? Не, това не мога да мине през лазера. Тоест ние не мога да използваме това за лепещото, защото не мога да скочим толкова дълго. Това, което не трябва да използваме, е да използваме това. И да направим така, като малко яре, дойме дуга, да го избутаме то и да направим също още веднъж. Само че така. Чакай! Фелерион е толкова добре го обясних, сега едно бяхме на урок по литература и всъщност фелнах накрая като яре. И фелнах поради прозна бриджина, че имам желание това да го съберем цялото. Чакай, за момент реших, че пак няма да има. Туп. Или просто да геймиме. Или просто геймон. Геймон машини. Супер! Слабион! Сега се качвам, брат. В Китай. Тук между другото има... Айде, майга! О, не! Фелнах. Трябва никакви грешни движения. Само елегантни движения беше. Добре, трябва да отначало.
Е това, само това не е. 27 пъти, мираме тук, от това ниво се отказваме от него. Капа, 3, 2, 1. О! О! Защо толкова се колебава тук? Има някаква несигурна сме. Не трябва да има такива моменти. Само несигурни ли сме? А! То реши да ни дойде на среща. Тук е... О, точно ще кажа, тук има право да сгрешим. И тази страна на луна няма. О, виж аз какво направих друго. Бам, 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 бам. Леле, ако бях минал, тук щяхме да запишем видео и да качим в YouTube. Капа. Или май ноу капа. Тук ситуацията по-скоро е ноу капа. С клиповете в YouTube. Ай са, е са просто минава. Може да съберем малко все пак от това? Да, събрахме малко. Пак се... Не трябва да има никакво колебание, бе. Защо колебание? Трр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 рrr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 
първият път какво направих? Аз направих някакъв фурор, сега не мога да направя нищо. Аз ще го мина от първия път, това какво стана? Я да го минавам, я да не се взема. Или? Нещо или се разконцентрирах, или слабизма в мене реши да даде глас. Слабистичното в мен реши да нададе войт. Добре, ако умре още 314 пъти, ще сложим край на това видео. Представете ли си? Такива 316 пъти по-късно. Ай, момчета! Тук е 315-то ми умиране. Ще взема да го спра това видео вече. След като стана 4 дни видеото. Добре, ви защо? Защо го правя? В смисъл, вижте, че... Аз не мога да си обясня. Добре, я да мотна малко. Не помага. Нещо ли грехи на тези май дъвка повече и не ми е много сега. Нещо... Или аз сам се урочасах. С това супер силно начало. Добре. Аре, стига, бе. А това е два втората буква. Добре, взимаме го това и слагам край на този епизод. След 3 дни. Защото другия епизод ще го мъчим. По-нататък. Леле, верзията 2017. Добре. О, не. О, не. Добре. Това беше решение. В кой момент да скоча? Не в то. Определено не в то. Добре. Така. Ние го направихме, даже имаше някакъв лак. Добре, машини, това ще бъде всичко за този епизод на Splasher. В следващия епизод продължаваме с още много екшен от точно това място, от точно това ниво, от точно ето и тук. Ако ви е харесало видеото, цъкнете лайк, чакайте докато се подскачам аз тук да не потъна някъде. Ако не ви е харесало, може да цъкнете дизлайк. Това беше всичко от мен и този епизод на Splasher. Чао, чао.